Добър вечер на всички. Нека да се изправим и да посрещнем Господа, стигнати очи към Него и сърце отворено за Духа Му. Отче Святи, благодарим Ти за днешния ден. Благодарим Ти, че отново сме тук на добро място в добро време. Защото знаем, че Ти си тук и Ти никога не идваш с празни ръце. Ти идваш, за да ни благословиш. Да пригърнеш този, от който има нужда от утеха, този, който има нужда от насърчение, този, който има нужда от растеж, всеки му според нуждата. Нека Твоята сила и слава да бъде тук. Нека Твоята прегръдка да бъде усетена от всеки един, Твоята любов и Твоята милост. Благославям събранието ни в името на Исус. Да прославиш името Си и радостта на Твоя народ да бъде пълна. Амин.
му благодарим, че Той е този, който умря на кръста за нас. И наистина нека предадем сърцата си, не само сърцата си. Нека всеки един от нас днес да прегледа дали всичко е дал на Исус. Защото пеем, че Той царува. Но дали царува във всичко, в което вършим, дали царува във всички неща в нашия живот, дали сме отдали всички тайни, които са скрити някъде дълбоко в нас, дали сме отдали всеки грях, дали сме отдали всеки един член на нашето семейство и дали позволяваме наистина Бог да се движи в нас и Святия Дух и да работи чрез нас. Нека това не бъдат само нашите песни, а нека всичко, което днес пеем, да бъде нашата изповед към Бог. Свят си, всемогъщ, вечно същ.
вече да представим нашите нужди, стигане на ръка. Ще ви прочета от 2 Петрово, първата глава. Това са от 3 и 4 стих. Аз често и се моля с този стих, но искам да го коментирам малко, така да го разясним, да е ясен пред нас. Чуйте, понеже Неговата божествена сила ни е подарила всичко, което е потребно за живота и за благочестието, чрез познаването на Този, който ни е призвал чрез Своята слава и сила, чрез които ни се подариха и скъпоценните и твърди големи обещания, за да станете чрез тях участници в Божественото естество. Бог е отредил сила днес за живота ни. Това означава за здравето ни. И тази сила лесно се усвоява тогава, когато растем в познание на Бога. Растеш в познание на Бога, целта е да порасне доверието ни, упованието ни в Бог. Да имаш доверие, упование на Бога означава да имаш доверие, упование на Словото. Но по-конкретно на Неговите обещания. Изпълнението на Божите обещания в твоя живот, в моя живот ни прави участници на Божественото естество. И аз искам да попитам, има ли тук синове и дъщери на Бога? Можете ли да вдигнете ръцете, които сте? А тези, които сега вдигате ръце, че сте Божии синове и дъщери, ако сте дигнали ръка за нужда, вие сте част, вие имате Божествено естество, новото създание, новороденият човек. Това е Божественото, което Бог е закодирал вътре в нас. Онова, което трябва да се стремите всеки ден, всяка възможност, е когато слушате и четете върху Божието Слово, да искате да го познавате. Кажете му, Господи, отвори умът ми, искам да ти познавам, ти си мой баща, аз съм твой син, аз съм твоя дъщеря, аз съм твое дете, искам да познавам баща си. Когато това е от сърцето, той просто го прави, не знам как, отвари умът, слушайки словото, четейки, запръсъщавайки върху него, той ти дава вътрешно виждане за него. И ти го познаваш. С физическите очи не си го виждал. Но казваш, познавам го. Аз усещам присъствието му. Разпознавам гласът му, гласът на истината, гласът на любовта. И Бог се удоволства в това. И тогава казва, сини мой, дъщи мое, аз съм вложил в тебе духът си. Ти си ново създание, ти си мое дете. Аз съм промислил за всичко в твоя живот. Има сила, отредена от Бога днес сила за теб. Ти можеш да я вземеш, можеш да не я вземеш. Можеш да я ползваш, можеш и да не я ползваш. Ти решаваш. Затова тази вечер, когато се помолите на Него, когато възлагате нужда, използвайте обещания. Ето сега разглеждаме и блаженствата. Всяко едно блаженство е страхотно обещание. Ще видите, че и тази вечер това, което ще разгледаме, едно страхотно обещание. И ние трябва да ги разбираме и да ги усвояваме. И през тях тече Божият дух, Божията сила, която е необходима, за да бъдем насърчени и утвърдени като Негови деца. И в същото време Той явява славата си, явява силата си, решава проблема и света го вижда. И ще повярва. Вижте колко е естествено всичко. Нищо сложно наистина няма. Така че можете ли тази вечер с доверие, като Негови деца, да му кажете, татко, аз съм твое дете. Ти си отредил сила. Може би на този етап още не знае как да я грабна, как да я взема. Молите се, нека твоята милост тази вечер да бъде върху мен. Молите, излей силата си, нужната сила за моя живот, за този проблем, за тази нужда, и той да се погрижи. Нека да се моли. Халелуя. Слава. Велики Боже,
Благодарим Ти за цялата Твоя грижа и любов към нас. Да, наистина Ти умря за нас. Ти възкръсна и седна отясно и днес Ти ходатайстваш за всяко едно сърце, което е отворено за Теб, което вярва в Словото Си, което Ти приема за личен Спасител и Ти го новораждаш. И ние сме Твои деца, Татко. Ние сме деца на Небесният Бог, на Живият Бог. Ти си нашият Небесен Отец. И аз знам, чрез Твоето Слово, че днес за моя живот има отредена сила. Помогни ни да го разбираме. Помогни ни всеки ден. Кой рано сутрин, кой през деня, кой вечерта, кой през нощните стражи, когато иде, по което време на денонощието, когато се обърни към Теб и поиска тази сила, защото тя е необходимост в живота ни, изливай щедро. Нека бъде без мяра, Господи. Нека се усеща осезаемо Твоята грижа чрез доставянето и изпълнението на Божите обещания в живота ни. Ето, благославен тази вечер в името на Исус. Тази сила, която Ти си отредил за живота ни, за благочестието ни, нека премини сега през тези ръце. За освобождение, за изцеление и сила за преодоляване злото на деня. Отче Святи, в името на Исус, благославям събранието, благославям моите брати и сестри, благославям всяка нужда, която се представя пред Теб. Нека силата, която Ти си отредил за живота ни, за здравето ни, за благочестието, за чистотата на сърцето ни, в името на Исус, да премини през дух, душа и тяло. И така да бъдат освободени, да бъдат изцелени Твоят народ. И името Ти да се прослави и радостта ни да бъде пълна. Нека всичко да бъде и през цялото ни служение за Твоя слава. Амин. Боже, Ти си толкова добър, даде Своя Син за мен. Аз свидетел съм на Твоята безкрайна любов. Да живея искам като Твой, да прославям само Те. Светлина да нося в този свят, с надежда до края.
преди да се направят съобщенията, може да седнете, една душа искаше да даде свидетелство. Заповядай. Добър вечер. Радвам се, че съм тук сред вас и ви виждам. Аз обикновено, когато изляза да благодаря на Бога, не разказвам с много подробност, защото смятам, че неща, които за мен са много голямо благословение, за някой може да му се видят малко странни, но дълго време имах нещо и чаках такава възможност да благодаря на Бога. Преди 2-3 месеца, съвсем свързано с работата ми, имах един монтаж много надалеч, трябваше да съм се приготвил с много неща, но по-човешки не можах. Но Господ се беше погрижил за най-малката подробност да ми даде всичко това, което ми беше необходимо. Но това, за което сега вече не мога да се сдържа и да чакам удобен момент, за да благодаря на Бога, това, че в понеделник пътувахме с съпругата ми и така доста сериозно се въртяхме по пътя, влажен път, мокър път, по моя шофьорска грешка, няма какво да го въртам. Но Господ направи така, че по най-безопасния начин, нито на нас, нито на колата, но съвършено паркиране направи в дясно до мантинелата и беше ни запазил от всичките възможни опасности, за което му благодаря безкрайно за това, че сме живи, здрави и че всичко мина без никакви последствия. Благодаря. Искам да споделя, че по пътя три сестри, приятелки, жена ми се обадиха да ни благословят пътуването, да ни пожелаят успех, да пожелаят Господа с нас, и вярвам, че той наистина е изпратил ангелите, защото е знаел какво ще се случи и ни е запазил от цялото това нещо. Благодаря му от все сърце. Слава на Бога, той наистина върши чудеса и аз на свой ред също имам за какво да му благодаря, тъй като през тази седмица към мене дойде лично едно много голямо изпитание, което е по-човешки невъзможно да се знае какво ще се случи. Разбира се, дявола винаги използва такива моменти, за да ни насъди страх. Страх за бъдещето. Но благодаря на Бог, че аз се молих и не исках да живея нито в страх, нито в несигурност. Затова, понеже моята вяра не е, може би, чак толкова голяма, поисках Бог да ми покаже потвърждение на това, че мога да живея с увереност, че този проблем е решен чрез него. И му благодаря, защото аз смятах да поискам за потвърждение нещо, което само по себе си е чудо, макар че си мислих подсъзнателно това надали ще се случи въобще. Но наистина Бог ми показа голяма милост, защото още преди да съм го изрекал, докато тези мисли бяха в главата ми, то се случи. И беше наистина едно прекрасно чудо на изцеление в мен, за което аз му благодаря, и едновременно потвърждение на едно друго чудо, което съм уверен, че Бог е извършил. Така че наистина нашите думи, нашите молитви никога не остават празни и трябва да уповаваме на Бог, защото Той отговаря своевременно. И Той никога не ни държи в неувереност, в страх или в несигурност, понеже иска да сме смели като млад лъв, да сме свободни от всеки страх и да му го обичаме истински. Че слава на Бога. Редовните ни богослужения. Всяка сряда, както днес, от 6:30, всеки петък от 6:30, молитвено богослужение, заповядайте. Наистина това богослужение променя много животи. И аз вече чувам различни свидетелства на хора, които са били изцелявани на това богослужение, които са получили кръщение в Святия Дух, които са били насърчавани, обръщани в пътя си към добро. Затова ви насърчавам, когато имате възможност, или пък когато имате нужда, не се спирайте, заповядайте, петък вечер е благословено молитвено богослужение. В събота сутрин от 10 часа е събирането на хората в пенсионна възраст, на втория етаж, заповядайте. И в събота от 6:30 вечерта е събирането на младежите. Всички младежи, които са до 30 годишна възраст, са добре дошли. А в неделя от 10 часа е другото ни редовно богослужение, заповядайте. През време на следващата песен ще мине и дарението за нашата църква. То е едно дарение за любов, което ние правиме, разбирайки, че нашата църква има нужди. И тези нужди трябва да бъдат посрещнати чрез финанси, не само, разбира се, но и основно, като става дума за сградния ни фонд. Ние наистина ще имаме нужда през следващите няколко месеца от подкрепата ви финансова, защото ще се наложи да платим различните данъци и такси и така нататък, което не са никак малка сума. Така че вярвам, че всеки един от нас ще бъде верен и дисциплиниран в десятъците и дай Боже,
Господ да отвори сърце и да даде възможности за отгоре. Напомням ви за годишната конференция на Свободни евангелски педесятни църкви с пастор Марк Рамзи, пастор Божидар и пастор Данчо, която ще се проведе от 7 до 12 ноември в тази сграда. Ако имате възможност, освободете си и тези няколко дни, защото вярвам, че ще бъде едно време на благословение, на издигане и на насърчение за цялата църква. Също така има един библейски колеж, който започва и може би си казвате, а поредната реклама, но не. Това е един много специален библейски колеж, защото това е нашият библейски колеж. Колежът на Църква Светлина на света, който започва в партньорство с City Point Christian College. Това е колежът в църквата на пастор Марк Рамзи в Австралия, една утвърдена и сериозна институция, която действа в страната. Той ще стартира през месец ноември, като има преподаватели от различни държави. От България, разбира се, от Австралия, от Англия и от САЩ. Така че, ако някой от вас има интерес и иска да се запише, записването ще бъде до края на октомври. Нека да се обади на Елица. Ето тук това неженено момиче отпред. Така че всеки, който е завършил 10-ти клас, има право да се запише в нашия библейски колеж. Бог да ви благославя, нека сега да мине дарението.